става, хора? Аз съм ThePlayerBG и ще играя с leader.io. Това е една нова поредица, която ще започна, мисля. Не знам. Може би ще играя и на други игри, кой знае. А сега този за малко да го изям. Да, и да не забравя, че тук е Сетито. В коментарите ще му има неговия канал, ако може да се абонирате. Също и с него ще играем на Добре. Съжалявам, че така лагва, просто не знам защо. Но... набарах купчинката. Къде съм лека? Не, мой си. Така. Не. Да ти изсъхват веждичките. Точно сега ли можа да сподиш реклама? Капана. Сега почнахме пак. Сега. Дано да влезем в топ 10. Дано. Ще се опитам. Добре, тук няма как да се смеса. Да! И хора, виждате... Не! За малко щяха да ме изядат, но вече сме големки. Ти искаш да ми... Така. И нахално се появи някакво малко червиче. Дано да стана по-голям този. Ти искаш да ме изядеш? Това. Да. Получи се номера. Ще събирам само някакви мънички топчички, за да не пострадам. И какво? Разбрах какво искаш да ми кажеш. Да. Откъде се появи, бе? Мама мия. Леле, колко... Това е мое. Това е някакъв огромен. Дали съм в топ 10? Не. Да, 800. Да, аз сега да стигна от 10-то място, ще трябва да стана повече от 10 000. Аз едва съм 800. 900. Ще трябва да стана по-голям. Ей, ти! Ще се върна след малко, хора. Вижте, хора, колко много да ядеш! Ти! Няма каша номер си, а сте запомнали, лапчо?